фонд на общините за развитие и сближаване към Министерството на регионалното развитие и благоустройството ще разпредели 1 милиард лева в общините у нас за тази година. Идеята е да се стимулират важни инфраструктурни проекти, които ще подобряват качеството на живот и ще способстват за привличането на инвестиции. Предстои разработването на критериите, по които ще бъдат одобрявани. Предвидено е от април до юни всяка община да може да изпраща своите инфраструктурни проекти. Това стана ясно след приключилата в Бургас изнесена приемна на председателя на Комисията по регионално развитие, благоустройство и местно самоуправление в Народното събрание Настимир Ананиев. В срещата участваха също заместник-председателят на Комисията и народни представители от Продължаваме промяната. Но това в крайна сметка трябва да бъде въпрос и на обществено обсъждане във всеки един град, кои са приоритетните елементи, които трябва да бъдат проектирани и с които да се кандидатства в този фонд, защото, както ние в момента вече отчетохме, няма такава проектна готовност, дори в момента има финансов ресурс, но няма проектна готовност с строителни разрешения за наистина и актуализирани количество стойностни сметки, нали, защото знаем, че имаше поскъпване на строителните материали като цяло. Дори и тези готовите проекти не са актуализирани към днешна дата и няма готовност да се стартират от днес. Така че даваме един такъв гратисен период, в който да може наистина да се проведат тези обществени обсъждания, да се доразработят проектите, където има нужда да се актуализират и наистина да сме готови да наистина всяка една община, независимо кмета от коя политическа сила е, да има много ясни критерии и да може да кандидатства по тази програма и да си реализира проекти важни за общината, а не както се случваше много пъти до сега, на едни по-удобни и по-приятни кметове, да им се отпускат едни средства, а на други не. Трябва да има някаква много ясна процедура. Във фонда на общините за развитие и сближаване за тази година са предвидени средства за ремонт на 3300 км пътна мрежа в страната. От тях 370 са предвидени за ремонт по пътищата в Бургаска област. Пари са осигурени. Бюджета на МРВ 5,1 милиарда. Реално, нали, одобрение пари в бюджета. Мисля, че тази седмица ще бъде обнародван държавен вестник бюджета. Това ще може да се почне да се работи. Но тук най-важното нещо е, че ние сменихме модела, т.е. променяме модела на разпределение на паричните средства. Тоест, има вече конкурентен принцип, както каза, обясни и колегата по-рано. Общините могат да си кандидатстват, говоря за тези проекти, няма наши ваши, нали? Т.е. ние искаме да направим модела да работи по един и същ начин, независимо кой управлява. Т.е. ние сменяме концептуално начин на работа на съответните институции. Председателят на Парламентарната комисия по регионално развитие, благоустройство и местно самоуправление Настимир Ананиев информира, че са подадени редица сигнали за корупционни практики в населени места чрез връзката кмет главен архитект. По думите му, този изграден монопол трябва да бъде прекратен. Като цяло, в почти всички общини, където бяхме, ни сигнализират за едно срастване, което води до корупционни практики и до модели, в които в един момент главните архитекти се явяват едва ли не последна инстанция и много от тях, вместо да спазват закона и наредбите, всъщност налагат своите окования и свои разбирания по какъв начин трябва да се спазва закона, което според мен трябва да се прекрати абсолютно като практика, тъй като закона е много ясен в някои неща. Ако няма яснота, това е нашата работа като народни представители, да изчистиме тези липса на ясноти. Така че много ми се иска да прекратиме този монопол на главните архитекти, тъй като тук по Черноморието знаете, че има страшно голям интерес и от застрояване, от различни проекти и така нататък. Така че тук този корупционен риск е много по-висок, отколкото, например, в самата страна.